Така, надявам се да не ме изгонят от нас. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще играем Crimson Snow. Една игра, която има адски много положителни ревюта и е страшна. Честно казано, не успях да открия по-добро. Всъщност има една, която е трол, но все още се сваля. Не знаеш защо се тегли много бавно. Както и да е, няма значение. Преди да започнем, ако желаете още страшни игри, не забравяйте да шубите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Остават няколко дни до събота, 29-ти, когато ще бъде и премиерата на книгата ми Светлината за цянката в Мол Парадайс на вторият етаж от 10 сутринта. Тази в кавички фен среща премиера на книгата. Продължаваме с 24 часов лайв тук в този канал, така че ще ви очаквам и на двете. А сега, да започваме. Често казано, не искам да започвам, но... Не стига, че 11:30 вечерта. Какво си причинявам? Пък и не мога да спя спокойно, по принцип. Сега още по-зле ще бъде. Има сняг навън. О, звъни ми мобифона. Ало? Джойс. Hi, handsome. What have you been up to while your better half wasn't around? Добре, отговарям с това. I'm warning you, Mark, if you watch the third season of Dark Vengeance without me, there will be blood. Ай! We've already finished negotiations, so I'll be home sooner than you think. Добре, ще си прибере. I took a bunch of pics, just like you asked. Let me send you one right now. What do you want to see? My photo in the mountains? От басейна, от басейна! I forgot to say, that hotel had a luxurious... Тази е намазала. О, разбира се, че от басейна ще искам. You just want to see the pool, right? Ah-ha-ha-ha-ha! See, the swimsuit has absolutely nothing to do with it. Yep. Намазахме! You should have gone with me. I know that you don't want to see new people, but... I'm worried about you, Mark. I'm pretty much the only person you talk to. It's Christmas Eve, and... No one's even congratulated you yet. Ей, лошо! Получил съм писмо, ама не си спомням да съм чел, така че отговарям, че не съм го. Did someone write you a personal letter? Сигурно. That's so cool. Open it up and tell me what's inside. It's near the entrance, right? Е, откъде да знам къде е, бе, жена. Така. До входа. I wonder what's inside the envelope. Отцелих стълбите. Добре. Ето тук. Да видим какво пише. Merry Christmas. Ооо, това е от нея. Well, who's it from? What did they write? Трябва да излъжа, лад, не от нея. Много интересно. I hope you don't have any problems. И двата избора бяха лъжа. I don't want my boyfriend to be locked up before we can meet again. By the way, about communication, please go up to your bedroom window. Добре, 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 изчакай. Добре, и какво трябва да вида? What do you see? Нещо мига там. Имаше и някакъв текст май. А, тя живее от среща. Добре, ще отговоря с това. She subtly hints to her obtuse boyfriend that she returned from the Alps. Now, on to the second part of my surprise. But first, show me your festive mood. Как ти го покажа? Така? Let me think. I remember you had some sparklers in your closet. Добре. Light them up in front of your window. Добре, секунда. За сега играта изглежда много интересна. I'm sorry I didn't come to your home right away, but I had to prepare something. You'll see it for yourself soon. Какво ли ми е приготвила? If you find the sparklers, light one of them up by the bedroom window so I can see it. Добре, добре, изчакай, изчакай, ето, тука съм. Опа! There it is! Now I can feel the Christmas spirit! А така! Here's the second part of the surprise. Do you remember that French wine you wanted to buy? Френско вино. Today, we'll try it out. I also got some fireworks. Ей, сега ще накубем на животни. So, take your sparklers and
come over. Let's celebrate Christmas together. Ари, че телефона ми замръзна. I brought you a present. Did you get me something too? Ще отговоря с това. Не знам дали е лъжа. What kind of gift you prepared? Okay, now I'm interested. Хе-хе. Come over. I'm waiting. Какво да взема, бе? The longer you wait, the greater the chance that I'll drink all the... О, не, няма да пиеш без мен. Take your gift and come to see me. Добре, това го гася. It's under the tree, isn't it? Да. Добре, че тя сама ми подсказва къде е подарък. Аз не знаех, че съм ми приготвил подарък. Ето, това трябва да бъде. Добре, че няма излъгах, че не съм ми приготвил нищо. Така. Ууу, ще се женим! If you found the gift, come see me already. Окей, идвам. Did you leave the house? Мама мия. It's easy to get lost in this weather. Да, така е. Дано не се изгубя с едно пресичане на улицата. А, чук нещо. Това не е нейната къща. Значи мога да се обзаложа, това не е нейната къща. Не, нямам думи. Настръхнах. Пичуме, ще умрем. Обърках къщата. Изглежда по същия начин. Как ме тронаха. Това не е подаръка ми. Моля? Ехо? Джойс? Ча да си взема флера. Може би ще ми трябва. Тази прекрасна музика, имам чувството, че ще спре много рязко. Ах, твоята семка заключила се. Тук има куп подаръци. О, за бога, тази сянка там не ми харесва. Това е човек. Това от тук го виждам, че е човек. Казах ли ви? О, не. Тя тази изперкава. Обладал я е дух. Пъч! Ало. Where are you? Did you sink into the snow? Hurry up, I'm getting tired of waiting. Aha. What does inside your house mean? I'm standing at the door and I didn't see you come in. Hey, Santa, it looks like you broke into the wrong house. Get out of there before you get... Аз ви казах. Въй, настръхнах. Трябва да намерим изход от тази къща. Еме, изгаси. Да не го хабим толкова бързо. Ехо. Има ли някой в къщи? Чайте да не тропам. Това никак не ми харесва. Разбрали? Който, която и да си ти, искам при жена ми. Тя е достатъчно зла. Това е угасна. Ужас. Така, мен не ме е страх. Аз съм умряла играчка. Моля те, игра, не ми казвай, че трябва да отида към нея. Еми явно това трябва да направя. Нямам друг изход. А ето идвам, живе! Рекси! Я се кротни. Твоята семка, влизам ти с карате кик в главата. Не мога да затворя това. Защо винаги... Изходът трябва да е пред мен, обаче да е заключен. Толкова ли не мога да набия един шут на този прозорец? О, боже мой. Тази изчезна. Хъч!
Само да не тръгне да излиза от телевизора. Като в ония филма. Това е много крипи. Значи телевизорът ми не съм го пускал от години в стаята ми. Ако тази вечер се пусне и започне да прави така, лично ще направя видео как го хвърлям през терасата, казвам ви. В принцип, ако се случи нещо наистина страшно, хубаво е да се напиеш, поне няма ти пука. Празнувай без мен. Ау. Това предполагаме мъжът на тази, която е тук. И тя избеснява, че той не се е върнал за Коледа. И сега иска да ме сготви мен. Сготви си него. Оу. Абе, я по-добре да е отворено. Аз помислих, че шкафа може да се отвори. Ще има джъмскер, нали? Нещо дрънка. Всичко ще се случи днес. Ще бъде перфектният празник. Трябва да се преоблече, Christmas tree, декорация, fireworks, drink. He cannot leave. Това не е почеркът на Джойс. Прекрасно! Honey, are you there? Не, ти вампир мръсен! Помощ! Помощ! Аз се заключи! Той вампир, аз ви казвам! Къде да се скрия? Мога! Добре. Това не го видях. Първият път. Има някаква покривалца. Тропай. Къстичка! Опасен съм. Япа! I see you. Не! Не! Моля те! Ние и сега си прав лайката. Бум! Тръгна си. Това ще бъде нещо като грани. Само че с този звяр. Ай как дращи. Ама... Ари да се чупиш така! Искаш ли? Тя няма си тръгна. Ми, аз па няма изляза. Ко правиш? Добре. Като дойде насам и тръгне да се върти на другата страна, даваме мръсна газ. Давай. Излез вихаре. Бързо. Насам. Оу, шит. Флерче? О, но. Защо изобщо ги дърпам тес? Така. Ху! Ей, че грозно. Чакайте. Кво е това? Аз помислих, че ще взема спрея. Тук мога да се промуша. Дали тя може да минава от тук? Нямам никаква представа. Добре, че няма игра, тая игра по Коледа. Очаквах мръсен джумпскер. Ай, ето я нея.
Моля? Имам сигнал. Марк, stop scaring me. I know that you're here. I found the Christmas tree that you knocked over. And why did you take off its decorations? Do you even know how long it took me to decorate it? Моля? What do you mean it wasn't you? Then who was walking around my house? Не знам. Марк, seriously, don't scare me like that. What's going on? Абе, пич! Марк, do you need help? Да. I can... Wait. Айде. There's someone here. Джойс замина. Та фак, на какви наркотици съм аз, бе? Моля? Ха? Добре. Определено са ми дали много бело. Ама чак пак толкус. Има нещо тук. Това са ключове. Трябва да направим пъзела. Тази картинка не ми харесва. Това тук да го дръпнем. А не, върти се. Ей, добре, че съм играл подобни игри, че да знам какво да правя. Кво е това? Бутон. Остана? Отвори се нещо. Веднъж годишно, на най-тъмната и дълга нощ, дяволът идва на света за малко работа. О, не. Това е много лошо. Що ми дяволът е замесен? И най-вероятно ще трябва да открива останалите такива лищата хартия. Или там каквото са. Един палец там няма ли ми помогне? Май не. Това е заключено. О, боже, с какво се забърках? Защо ми трябваше да я тегля тази игра? Назам? Добре. Тук мога да се скрия. Пич, помислих, че мога да цъкна върху шкафа. Чайте да освети малко, че нищо не виждам. Боя, боя. Шкафове. Ох, взех флерче. Още... О, туалетна хартия. И тия са минали през коронавируса. Запаси са направили. Тук горе какво имаме? Флерче. И тази дранкула най-вероятно ще ни трябва. Да. Трябва да намеря три такива. Това нещо ще пасне върху някакви процепи на някаква странна врата, дори не знам за коя врата става дума. И трябва да намеря три такива. Този път бях бърз. Мале как се клати! Мале каква е ужасна! Суити, where are you? Няма ти кажа! О, не! Викви копия! Let's celebrate together. Изрежи си ногтите. Аз съм почти сигурен, че това е жена ми и се прави на луда тя. Не знам. Ще разберем на края на играта. Да. Тръгна натам тя. Мисля, че аз съм насам. О, да. Ето го едното. Трябва да отворим тази врата. Не ми се иска да отварям, защото може да бъде... Да, това имах предвид. Тръгна си. Надявам се това да се отвори. Мадре мия, мадре мия! Аз от тука не мога да я чуя обаче.
Но. Добре, тък му се завъртя. Тръгвам за тебе. Газ. Май тръгнах от много далеч обаче. Мале, тази кумрия се завъртя. Добре, доджо... Аз ви казвам, ще ме изгонят от нас. Honey, don't make me hurt you. Дали тук няма да има един такъв глобус? Така също. Ох. Твойта изсъхнала, излива семка. Боже, защо спря така, бе? Ох, хванах цаката на играта. Обаче сърцето и на мен и на героя. Айде, аз направи около светско пътешествие. Налаво или надясно? To the left. И тук май изядох пътладжана. Ей, сега си брал лайката. Шкаф! Не! Помощ! А, добре, завъртя се. Ще си ходи. Булката не ме видя. Бях твърде далеч. Добре. Отдъхнах си. Са да не ме ръшне само. Няма да ме ръшне. Тя е добра булка. А така... Тук трябва да има такова. Ето го. Добре. Ха? Скри се! Ей, само умрях. Не ми дава да се скрия! Това не беше честно! О, не. Сега ще ме върна на майната си. Ти ебаваш ли се? Игра, ти ебаваш ли се с мен? 3 hours later. Защо? What the hell? То това бъгва. Аха, ето този път стана. От стотния път трябва да стане всичко при мене, не мога да повярвам. Ще захапя заглезана. We can decorate the tree. Съжалявам, не си падам по психопати. Кат мръсна. Излизам директно зад нея. Добре, че е глуха. Проблем. Ние трябва да продължим напред, а напред. Нямаше къде да ходим. Та, спря. О, не. А, тръгна в тази там посока. Няма, тук е заключено. А, мога да се покатеря, бе. О, боже мой, не съм го видял преди. Трябва да гирам за... повече неща с ръчичката. Значи, коледните звънчета ми подсказват къде има предмети. Добре, това ми харесва. Играта не е направена за супер трайхардване, даже не мисля, че ще умра повече до края. Сега, тук можем да се скрием и трябва да срежем това, за да се върнем обратно. Така, направо долу, че... Тя сега ще открити вратата, тая лудата. Само гледайте. И даже без ръце отваря.
То бива да си демон, ама чак па такъв. А демон, дявола. Интересно, че... Много ме кеви, че не ме вижда нищо, че това е единственото място, където човек може да се крие човек. Сега, имаше нещо за рязане. Why are you hiding? Имам ли инвентар? Не. А как защо се крия? Погледни се. We are made for each other. Моля? Това ще се окаже някоя изтрещяла бивша. We must be together. Това нормален човек не мога го каже. О, не. О, не. Закъснях. Ехо. Идва насам. Сега трябва да се върна там, където беше онова кръглото, за да може да избягам след това, докато идва тя насам. Оле боже, това ще бъде наистина дълго. То по-скоро ще се забавя тук, заради това, че всичко се случва бавно, а не че е чак толкова трудна играта. Уч, тя усети, бе! Чайте да не плюя много. Ако те ударя с... Леко-леко стокчетата, мадам. Да. Сега трябва да я изчакам. Дяк. Само да не тръгне насам. Няма. Така, мръс на газ. Даже няма и да се прибирам. Мисля, че ще ми стигне времето, то това е много далеч. Така. Сега, имахме тук зарязане. Имаме проблем обаче. Не виждам къде мога да се скрия, ако срежа това тук. Затова, нека първо поставим глобусчето. Трябва да срежа и по най-бързия начин да изтичам до подмасата. Или пък ще видя вътре да се скрия. О, не, то няма къде да се скрия. Взех флерче. Взимам това. Идим да ни няма. Чао. А така. Затваряме вратата за безопасност и сме готови. Сезам! Отвори се. Ужас. Мръсна тишина. Обаче на мене ми сходи до туалетна, така че и сега се връщам. Така, върнах се и мога да вляза. Моля? Сериозно? Добре. Харесва ми каква е идеята. Да ги вземем. И... Трябва да се връщаме обаче. Еми, каквото такова. Този дълъг коридор. Аз съм на много тежки наркотици. Боже мили! Добре, мушихме се от тука 3 часа по-късно. Вече няма от какво да ме е страх. А тя да, разбира се. Майната ти!
Само че тази украса ще сложим другият път. Та до тук ще приключваме с този епизод на тази игра. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, искате да гледате следващата част, възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!